Следващата категория, класически културизъм до 178 см, бяха записани най-голям брой участници. За първи път на културистичния подиум стъпи Лазар Ангелов. Въпреки че това беше неговото първо състезание, той изпъкваше пред повечето участници. С добри размери, завиден релеф и перфектни пропорции, той заслужено взе почетното трето място. Казвам се Лазар Ангелов, в категория класически културизъм за мъже, до 178 см съм и съм на финал. Надявам се да взема медал поне. Това твоето първо участие ли е? Да, значи това е първото ми участие. Занимавам се с бодибилдинг от доста време, 2-3 години сериозно. Но ми е първото участие в това. Какво смяташ за бодибилдинга? Харесва ли ти вече като се занимаваш професионално с него? Ами като цяло ми харесва като спорт, само че лошото е, че в България влагаш много средства, усилия, пари, а няма възвръщаемост. Тоест разликата между възнаграждението в България и в чужбина е огромно. Много огромно, да. Тук няма професионален културист. Все пак, според те заслужава ли се занимаваш с този спорт в България, освен за удоволствието? Ако има желание, се заслужава, ако нямаш, не. Ако можеш да оцени в пари, колко пари ти излезна това участие тук, като през годините? Ако сметна, може всичките години към 10 000 лева. А от него си спечелил? За сега нищо. Да се надяваме, че спечелим нещо за по-нататък.